Всеки родител, всеки учител, всеки, който се грижи за дете, иска едно и също – децата ни да са щастливи. Обаче, как да им помогнем да бъдат и устойчиви, когато животът неминуемо ги сблъска с трудности? Оказва се, че отговорът се крие не само в сърцето, но и в едно по-дълбоко разбиране за това как всъщност работи умът. Това е може би големия въпрос, нали? Как да помогнем на децата ни да плават уверено през понякога бурните води на живота, без да губят своя вътрешен компас? В следващите няколко минути ще разгледаме заедно една своеобразна пътна карта, която може да ни даде точно тази посока. И така, какво не предстои? Първо, ще си изясним каква е крайната цел. Какво всъщност означава здрав ум? После ще се потопим в една красива метафора, наречена реката на благополучието, за да си представим как изглежда балансът. Ще разгледаме един много практичен инструмент – колелото на осъзнатостта, с който да се ориентираме. И накрая ще свържем всичко това с думите, които използваме всеки ден, чрез така наречения език на добродетелите. Да започнем от самото начало. Първата ни спирка е да разберем към какво се стремим. Според работата на доктор Дан Сигъл, ключът към психичното здраве не е просто моментното щастие, а едно състояние, което той нарича интеграция. Какво пък означава това? Представете си го последният начин. Имаме плодова салата. В нея всяко парченци плод, било то ягода, банан или киви, запазва своята уникалност, своята форма и вкус. Но заедно те създават нещо ново, нещо по-богато. Това е интеграция. А сега си представете смути. Там всичко е смесено до неузнаваемост. Здравето, както в мозъка, така и в живота, идва от тази хармонична връзка между различните части, без те да губят своята същност. Добре, звучи малко абстрактно, нали? Нека го направим по-визуално. Ще използваме една много силна метафора, за да разберем как изглежда тази интеграция в ежедневието. Представете си живота като една широка, спокойна река. Наричаме я реката на благополучието. Когато сме в състояние на интеграция, ние се носим плавно, леко и уверено точно по средата на тази река. Усещаме гъвкавост, адаптивност, енергия. Стабилни сме. Но от двете страни на тази река има брегове, които представляват двете крайности, в които можем да попаднем. От едната страна е брегът на хаоса. Това е мястото, където емоциите ни заливат, чувстваме се претоварени извън контрол. А от другата страна е брегът на ригидността. Там сме сковани, затворени, прекалено контролирани, негъвкави. Нашата цел като родители, а и като хора, е да бъдем капитанът на нашата лодка и да помагаме на децата си да управляват своята, така че да се движат в спокойните води по средата. Щом вече знаем къде искаме да бъдем, в средата на реката, ни трябва и инструмент, който да ни помага да се ориентираме. Нали? Един вид компас. Този инструмент се нарича колелото на осъзнатостта. Представете си го съвсем буквално като колело. В самия център, в главината, се намира нашето осъзнаване, спокойният наблюдател, който просто забелязва, без да съди. А по външния ръб на колелото се върти абсолютно всичко, което можем да осъзнаем. Мисли, чувства, спомени, звуци, телесни усещания, всичко. Ами този ръб има 4 основни сегмента. Първият са нашите 5 сетива. Какво виждаме, чуваме, усещаме. Вторият сегмент са усещанията вътре в тялото ни – напрежение, спокойствие, глад. Третият е за нашите умствени дейности – мисли, чувства, емоции. И четвъртият е за усещането ни за връзка с другите и света. Идеята е проста, но изключително мощна. Насочваме лъча на нашето внимание към всеки от тези сегменти един по един. Забелязваме какво има там и след това се връщаме обратно в спокойния център. Така тренираме ума си да не бъде повлечен от всяка мисъл или емоция, които минават през него. А какво се случва, когато се бъснем в брега на хаоса? Тук доктор Сигъл използва един гениален модел с ръката, за да го обясни. Когато сме спокойни, нашият мислещ мозък, префронталният кортекс, е свързан и регулира емоциите. Но когато ни завладее силна емоция, ние буквално си вдигаме капака. Връзката се прекъсва и губим достъп до рационалното си мислене. Осъзнатостта ни помага да забележим, кога това се случва и да намерим начин да се върнем към баланс. Добре, до тук говорихме за вътрешния свят. А как да пренесем всичко това в начина, по който общуваме с децата си? Тук на помощ идва един прекрасен подход, познат в България като програма Добродетели. Той ни учи на нов език. Език, който не просто оценява, а изгражда характер. Колко пъти на ден казваме «Браво!»
Сигурно десетки, без дори да се замислим. Но както този цитат отлично показва, тази дума е като празна калория. Тя не казва на детето какво точно е направило добре, нито защо това е ценно. И това, в дългосрочен план, може да накара детето да търси одобрение само отвън, вместо да изгради своя вътрешна мотивация. Ето е и ключовата разлика. Вместо да даваме празна оценка като «браво», ние назоваваме добродетелта, качеството на характера, което виждаме в действие. Вместо «браво, че си подреди стаята», можем да кажем «наистина оценявам твоята отговорност». Това помага на детето да види тези красиви качества в себе си и да ги развива. Ето и няколко супер конкретни примера. Можем просто да опишем това, което виждаме, без да го оценяваме. Или да поздравим усилието, а не само крайния резултат. Можем да изразим благодарност, като назовем конкретния принос. Твоята добрина имаше значение. Или пък, вместо да даваме оценка, да зададем отворен въпрос, който да насърчи детето само да осмисли това, което е направил. И така, след като разгледахме всички тези парченца от пъзела, интеграция, река, колело, добродетели, нека ги сглобим в една обща картина. Как изглежда пътят напред? Всичко се свежда до 3 основни стъпки, които да практикуваме. Първо, да държим в ума си голямата цел – интеграция. Или онзи балансиран, плавен поток в реката на живота. Второ, да използваме осъзнатостта като инструмент, за да знаем къде се намираме в тази река във всеки един момент. И трето, да използваме езика на добродетелите като мост, с който да подсилим вътрешния компас на децата ни. Защото в края на деня ние не се стремим към просто послушни деца, нали? Целта е нещо много по-дълбоко. Да отгледаме хора, които имат вътрешен център, които познават себе си, не се страхуват от предизвикателствата и умеят да градят истински и здрави връзки. А това не е ли основата на един пълноценен и смислен живот? И за финал, едно малко, но много силно предизвикателство. Нека завършим с този прост въпрос. Само за днес, в общуването с децата около нас или дори като наблюдаваме себе си, коя една единствена добродетел можем да забележим и да назовем? Може би упоритост, смелост, търпение или просто добрина? Защото понякога забелязването е първата и най-важна стъпка към промяната.